Заповеди, спознаваш ли това? Долу. Доста дълго време бях изгубен в тъмнината. Чудех се дали и мене ме чакат при светлината, или пък дали ще мога скоро да вдигна главата, за да ви кажа, че истината чака на вратата, но разбирам вече, че живота е различен. Храпа ми дава ми сила да бъда луд и нетипичен. И даже в съня си съм като Вазов поетичен. Дори да бъда фада, ще съм ангела лиричен. За хората, които търсят смисъла в рекламите, истината не присъства в цената на саламите. Но въпреки това не спираш да въртиш каналите и чуваш само за убийства и война в държавите. Така стоят нещата в настоящия ни век. Модерно е да бъдеш лош и по-малко да си човек. За тези диагнози надявам се да намерим леки някой ден до мен да си ти вместо бучка лед. Пиша тази песен за годините напред. Нека тя да донесе на всеки повече късмет. Нека бъдем по-добри хора с хиляди мечти, да живеем, да се смеем, да сме само аз ти. Пиша тази песен за годините напред и нека тя да донесе на всеки повече късмети. Нека да бъдем по-добри хора с хиляди мечти, да живеем, да се смеем, да сме само аз и ти. Нямам нищо повече от чиста душа и сърце. Пред черните пари избирам белите.